Спаси, Господа, брати и сестри. На мен се пада честа с благословението на Негово високо преосвещенство, американския, канадския и австралийски митрополит Йосиф и Негово високо преосвещенство, варненския и великопреславски митрополит Кирил, да кажа няколко думи. Аз като човек почти на средно поколение, но имайки възможност лично да бъда студент на покойния професор, в ония плак миг, когато той често се изкачваше до един манастир тук Софийски, близко, да се види с отец Назарий, да застане тихо в Светоархангелския храм, в онази поза на мирност, като че ли воин застава пред своя военачалник, но много повече вярващия християнин, пред Съдържителя Бога, в диханието на думите «Аз съм вечно съществуващият», което беше един низ от мисъл в творчеството, посветено на изследователската работа на нашия покойник скъп. За да стане той аспирант на 1 януари 1968 година, в периода до 31 декември 1971 година в Духовната академия тогава, а сега Богословски факултет към Софийския университет, да бъде асистент от 1 януари 1972 година, старши асистент от 1 януари 1973 година, главен асистент от 1 януари 1977 година, доцент от 1 януари 1979 година, професор от 1 юли 1985 година, с активно научно-изследователска творческа дейност до 2008 година, когато се пенсионира. Той преподаваше библейски и еврейски език, въведение в свещеното писание на Стария Завет и библейско богословие. Неговата докторска дисертация, защитена през 1973 година, е на тема «Комранските текстове са покривно съдържание и славянските старозаветни апокрив». В екзегетическите си изследвания на книгите на ски пророк Даниил 1975 година, книгата на 12-те малки пророци, тези книги, тълкувал ги през 1977 година, книгата на ски пророк Наум, първа и втора част, първата част написана по-рано, периода 1979 и 80-та, а 2008-та, втората част, както и в студиите си в областта на кумранологията, един древен хагадичен мидраж върху книга Битие от Кумран, кумрански текст коментар на св. Пророк Наум от четвърта пещера и всичко онова, което е трудно да се изброи като статии и студии, поместени не само у нас, но и в чуждестранния печат. Той беше учредител през 1991 година и преподавател по библистика в областта на Стария Завет в катедрата по богословие в Шуменския университет и един от съоснователите с 12 години преподавателска дейност в Православния богословски факултет към Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий. С искрено чувство на дълбоко уважение и преклонение пред светлата му памет, молим се подателя Бога да даде утеха на неговите най-близки сродници, дъщери, внуци, на неговия брат високо благоговение, иконом Антон Вълчанов, и на всички, най-вече на ангела на домашната ми църква, достойната госпожа Иванка Славова, която направи възможно по-дълбоко да се запознае с творчеството и живота на покойния професор. Изказвайки съболезнование от името на епархийското ръководство, всечестния клир на Софийска епархия и от негово високо преосвещенство варненския великопреславски митрополит Кирил, временно управляващ Софийска епархия, молиствам от Всеподателя Бога, Бог да го упокои, Бог да го прости
и да наследи Царството Божие в съзвучие с тези думи, които изрече Евангелието и които бяха отглас в живота на покойния ни професор. А ако ти си богослов, ти ще се молиш искрено. И ако ти се молиш искрено и имаш искрена и чиста молитва, то ти си богослов. Вечна и блаженна да бъде паметта му. Амин.